И ние сме от Гевгели, задолу си гевгелийска полицията. Има кони да реши хора проблеми. Аз сакам само да ви кажем една работа. Другата мора да се ослободи. Не първата работа. Статът е 4:15. Имате 15 минути да размислите, що ќе правят с вас. И аз не говорим, съсите воздух. Другата трябва да се ослободи. Само мъртъв. 15 минути им те хора. Значи по интерес. Наредот и мира. После 15 минути. Тепайте. Не биде употребена сила, доколко не са тръгнете. Употреби. Аз сакам да ви кажем толкова. По интерес. Значи наредот и мирот. По рок от 15 минути, значи сакам другата от тук да се ослободи. Противно значи. Ще биде употребена сила. Тепте ли? Дали ки не тепте само питва? Ти не с криминалци, бе! Нека дойде като началник! Нека дойде като началник! Значи, нека дойде! Аз моите украинци Половините полицаи, че такси не им пият. Мачарски телевизии.